Once upon a time, there was a lost sailor who had been long roaming the open seas. But just when he was at the end of his tether, salvation appeared on the horizon. Filled with hope, he set out for land, totally oblivious to the kind of place he was headed to. Помощ! Помощ! Страх ме! Не я, това са по география. Спрете! А? Зубари от тайката на града. Знаех си, че си имам работа с вас. Пригответе се, защото най-големият ви кошмар идва. Здравейте! Аз съм българ! Обичам те. И аз те обичам. Кво има на Аспарух? Очевидно е влюбен. Така ли? Да, това е крадеца, който видях. Не, драги ми флорцън, ти не знаеш какво е да си отчаян. Тос е отчаян, но не и ти. През нощта закрил града, през деня спял като пън. Но никой не знае истинската му самоличност. Затова го нарекли Супер Спиро. Нека епизодът свърши сега. Това искам да се изрежа. Здравейте, аз съм българ. Значи, почвам. Това, което през последните няколко години се опитвах да си отговоря на няколко въпроса са дали може човек да направи сериал е така, просто е така, без да е в системата, без системата да го контролира. И втория по-важен въпрос е изобщо може ли да се направи индустрия в шоу-бизнеса в България? Това да можеш да правиш пари директно от потребителя. Измислих Българ 2001 под формата на комикс, защото тогава още не мога да правя анимации. Но още от тогава го бях измислил за анимации, само чаках удобния момент да дойде. Този момент дойде чак 2009, когато малък екип от ентусиасти се събрахме и решихме да направим първа серия. И аз, нали, супер голям оптимист, викам, една серия, даваме го на телевизиите и веднага ще тръгне, и веднага ще го вземат. Нали, такова нещо няма, не се случи изобщо. DVD-то беше хвърлено в кошчетата, но не им се сърда, защото кой би взел цял сериал от една серия? Тогава се наех да направя цял сезон. И една година правим 7 серии. И вече си викам, сега дори мога да го дам без пари на телевизиите, няма как да не стане, нали? Пак не стана. В смисъл, нямам отговор на това, що не стана. Спирам за малко, до тук с това с телевизиите, че не стана. Българ го прави вече в момента екип от над 30 човека, нали, включвам и актьорите. Обаче, за да става това, което стана и да изглежда така, както изглежда, аз трябваше много дълги години да изуча целия процес на анимация. Това е от сториборд, аниматик, фази, рисуване, дори озвучаване, всичко, за да станат нещата. Нали, аз завърших надвис, учих надвис и по време, докато учих там, направих 4 късометражни филма по 1-2 минути, в които точно сам си налагах проблемите, които с последствия за този сериал биха ми се наложили. Това е примерно, още в първия филм Ожилването, нарочно ги направих да говорят, за да може да знам после как са анимирал стички, защото буквално ако се замислим, тук в България нямаме анимационен сериал преди това, който да говорят и да се знае как трябва. Не мога се обая на Мат Грьонинг да го питам как се решавате проблема с липсинга, нали? И така, това са филмчетата, които направих докато учих в надвис. След като завърших, създавах един доста по-голям филм, екип 54.
Ей този, който е 15-минутен. Това се води дебютния ми филм. Тук мога да попитам, как мислите, че този филм се прие в чужбина и как беше отразен тук в България изобщо тогава, когато го пуснах? Чухме ли изобщо за този филм? Не, не чухме. Нито медията го отрази, нито никой. С изключение на фестивал на Болчик, който ме награди, получих адски много спънки тук за този филм. Обаче, интересното е, че всичките тези спънки не ме отказаха, точно обратното. Надъхаха ме да продължа напред и да създам следващата стъпка, България. Какво се случи последните две години, откакто стартирахме Българ в интернет? Насъбрахме 68 000 фена и аз не знам как, между другото. Не съм плащал за реклами, за рекламни кампании и такива работи. По-интересното е, че към 70% от тях са под 18 години, което мен ме кефи лично много. Епизодите вече са гледани няколко милиона пъти в V-Box, в YouTube и в сайта ми, което ме кара да се замисля дали толкова много трябва да гоня тази телевизия, която от началото исках да излъчва в България. Дали изобщо телевизията на днешна дата е крайно нужна за един продукт да стане популярен. Да, това са статистиките от YouTube и V-Box. Вестник Сричка се роди на шега, между другото. Но се оказа, аз съм много горд с него, защото тук накарахме самите фенове да пращат статии, да пишат нали, статии, комикси, да рисуват. Ние само трябва да ги одобряваме, което нали, един вид като развитие и мотивация на малото поколение. Така си го обяснявам аз сега. Пуснахме над 20 игри, някои от тях онлайн, някои от тях се плащаше. Квестовете мен лично много ми харесваха, защото там ги карахме да мислят. Това пак е статистика на игрите. Няма как да не пуснем и феншоп, нали? В смисъл, фанелки, чашки, всякакви щуроти с ликовете на сериала. И супер наскоро пуснахме комикс, някои от вас го видяха днеска, в печатна форма на пазара из цяла България. Е, това е втори брой. Между другото, само 20 бройки имаше от втори брой, не знам кой е сварил да го вземе. Така. И в течение на времето стана доста голям проекта и доста труден за изпълнение и следователно решихме да го замразим. Що бе, хора? Вижте го какъв е як! Вижте го какъв е як сериала. Сега малко променям темата. Тук има някаква статистика, която искам да ви покажа. Това е по някакви последни проучвания американски за интернет видеята и тяхната нали, търсаемост. И какво в момента се харесва и се търси най-много? Това е хумор, да се базикаш с известни личности и тук гледам на четвърто място анимация.
Всъщност, аз също съм се насочил в тея неща. А тази статистика показва как нараства интернет гледаемостта в, не в смисъл, видеоконтента в интернет. Вече 2011-та над колко милиарда там показва, над 5 милиарда. Що ви ги показвам тези статистики? И аз не знам. Не, знам бе как. Искам да ви покажа, искам да ви покажа една нова марка. Bulgarian Animation. С моя партньор Ники Митов решихме да създадем Bulgarian Animation. Bulgarian Animation ще бъде нов видеоканал в интернет, който тази есен ще представи два нови сериала. Първият сериал е The Show, казва се The Show, и ще бъде насочен, нали, за английската публика. Някакво да ви занимавам, направо ви го показвам, трейлера. Камера, working. 3, 2, 1, action. Boss, we've already started. Whoa, aren't they great, folks? You are with the show. Where did you find this host? Boss, this is your son. Our guest, Justin Bieber. Stay tuned, folks. Първия гост е Джастин Бибър. В момента правим и игра как ще целим Джастин Бибър, да му се подиграем и някакви такива работи. Втория от двата сериала е Brain Damage, който също ще стартира есента. Той ще бъде преведен и на английски, и на български. В смисъл ще гоним и американската публика, но в никакъв случай няма да си зарежем българската публика досега. Сигурен съм, че много ще ви харесат. Поне така си мисля, не? Някакво занимавам повече. Просто за финал искам да кажа, че наистина трябва да си гоним мечтите, колкото и тривиално да звучи. Да, най-важното е да си устояваме на независимостта в нашите идеи. Да не слушаме отстрани какво ни казват и да знаем, че нещата могат да се случат и по този начин. Благодаря ви. Комиксите, между другото, са подарък. Моята любима. Дръж се ме, каронче мое, идвам да те спася. Идвам!